Дойде времето да разчистим нашето поле с кела и исках просто да ви покажа едно растение колко голямо може да стане. Значи това растение е било около 1,50 м високо и тук на всяка издънка, където е това, всичко това е било листо. Значи ако тръгнете да ги преброите, сигурно са над 50-60 листа, даже и повече. Това растение е разсадено през април месец 2024 и сега февруари месец е вече време да го премахнем от земята и да почистим за новите зеленчуци. Но това ми стана интересно. Ето вижте, аз съм отрязал връхчета по принцип, защото няма да го ползвам растението вече. Идва такъв период в годината, където те като затопли малко ще почнат да разцъфнат и няма да пускат вече листа, затова им отразвам връхчетата и остават тези големи растения. Те са около 1,50 м, 1,60 см. Какво голямо растение може да стане кела в продължение на колко? 9 месеца? 9 месеца, да, това е 9 месеца.